Здравейте, приятели, аз съм Дан Петров, с мен е Darkside. Да. И днес ще направя някакъв клип на едно шоколадово яйце, защото не се сетих друго и това ми хрумна. И сега ще го запаковам на Kinder. И да, там има някаква кола и пъничка до него, те са моите. Да. Сега ходихме до магазина, ето ми. Еми, как очаква да си вземеш това? Пандуката е без да искам ми падна. Си пацака. Ето го и това. Какво стана с новите яйца на Kinder, бе? Не, дето бяха да се ядат. Отде разне. Ето. И дами и господа, това е някакво... Човече. което подскачва. Пак котката ми се опитва. Ето, вижте. Я, покажи колекцията. Ей сега. Ма разтвори я първо и покажи. Колекцията от тази страна, дето държиш. Да само Ето, вижте. Ето го и ето го отзад. приближи малко. Тук как се сгубя. Извинете, че без да искам го страших и ето. Ето сега. И сега си изяш лицето. Так. И ето така се прави. Ето вижте. Покажи тук, бе. Ми показвам. Ето вижте и подскача. И сега бързо яйцето, че моята баба идва да не проверя клипа. И, приятели, мисля всичко да е от този клип. Ако ви харесва това, което правим, може да натиснете subscribe бутона, за да очаквате нови клипове всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!